Фотография е начин на мислене. Аз снимам балет тангра от над 10 години. Самата аз съм била танцор и много добре ми е познат, нали, целият този свят с танц, движение и така нататък. Идеята беше да ви се разчупи малко мисленето, за да видите хора, които имат опит, както аз, и имаме и други колеги, които са в Хасково, в Димитровград, които по един или друг начин са тръгнали и са направили кариера. И всъщност днеска упражнението, което ще направим с вас, е вие да се опитате да се пречупите мисленето.